Есотериум обединява блокчейн технологията с древната езотерична мъдрост, правейки скритото знание достъпно чрез ESOT – ефтина криптовалута. Потребителите могат да се записват в курсове, да купуват редки ресурси и да се присъединяват към ексклузивни общности без високи такси, разширявайки глобалния достъп до учения като неалхимия, астрология, нумерология, кабала, таро, херметизъм, теургия, ритуална магия, йога, енергийно лечение, медитация, руническа магия, шаманизъм, египетски мистицизъм и свещена геометрия. Платформата предлага блокчейн-базирана дигитална библиотека, съдържаща древни текстове, осигуряваща проверен достъп до редки и изгубени ръкописи. Чрез NFT сертифициране студентите могат да завършат структурирани курсове по гадания, астрална проекция, звуково лечение, работа с чакрите, създаване на сигили и мистична философия, като получат NFT дипломи, удостоверяващи техния напредък. Една от ключовите иновации на Есотериум са AI езотеричните асистенти, виртуални гидове, обучени върху хиляди свещени текстове, които предоставят консултации по таро, астрологични карти, алхимични трансформации, нумерологични анализи, персонализиран духовен коучинг и индивидуални ритуални насоки. Тези асистенти могат да бъдат използвани като лични духовни наставници, интегрирани в уебсайтове, телеграм групи или частни общности, предоставяйки незабавен достъп до дълбоки знания. Още една революционна функция са NFT сигилити – дигитални енергийни символи, заредени с свещени числа, утвърждения, мантри и ритуални печати, защитени чрез блокчейн за духовно активиране, търговия или практики за манифестация. Чрез глобални партньорства, Есотериум изгражда мост между криптотехнология и древния мистицизъм, предлагайки трансформираща екосистема, в която търсещите могат да изследват духовните традиции, използвайки иновациите на блокчейна.